Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Цветомир Иванов задава един много интересен въпрос, по-скоро дава повод за размисли по една любопитна тема. Дали не трябва пилота, който поради една или друга причина е причинил прекъсване на квалификацията, какъвто беше случая с Шарл Люклер в Майами, по-скоро не трябва да получава наказание, а не възможност за това да реставрира колата си и да участва в надпреварата. Любопитен е казуса от гледна точка на това, че действително има много сериозни, съмнения относно подобен тип инциденти в хода на състезание и на квалификация. Дали не трябва да бъдат наистина наказвани, а не пилота, който прави нещо подобно, да има възможност да вземе позицията си, която е, примерно, успял да спечели с обиколка, направена по-рано, а това влияе на представянето на останалите пилоти, защото пък, примерно, пак връщайки се назад в годините и към случая с Пике, ако щете и към това, което стана в Абу Даби през 21-ва година, има много така различни тълкования, кога това е умишлено, кога може да не е умишлено, но общото мнение е, че пилота, който прави подобен тип инцидент, страда от него и не постига оптималния резултат, който би могъл да постигне. Това, че отбора може да постигне по-добър резултат, е друга форма. Но реално и официално не се обсъжда подобен тип промяна в правилата. Спята се наистина, че презумпцията за случващите се подобен тип събития са продиктувани не толкова от желание за това да помогнеш някой друг или да увредиш нечи друг интерес, а по-скоро от грешка, която си допуснал в самото пилотиране, и това не е свързано с останалите. Така че от тази гледна точка се дава възможност да се сменят компоненти. Знаете, че това става в условията на закрит парк и тези компоненти трябва да бъдат абсолютно същата спецификация като тези, които се сменят. Ако пък се сложи нещо допълнително над лимита, си следва наказание. Ако тръгне вече да се променя настройката на колата, тогава тя излиза от закрития парк, тя да се стартира от пита. Но пак казвам, наистина има полемика в тази посока и в самия падок в формулата, че при подобен тип инциденти, които влияят на представянето на всички останали, може да трябва да се търси по-скоро отговорност от пилота, който е причинил подобен тип действие, и примерно да бъде преместен с 5 места назад спрямо позицията си. Но много е трудно да се оцени всяка една конкретна ситуация, кога е нарочно и кога това нещо е направено поради невнимание. Ако се върнете към една квалификация в Монако с Михаел Шумахер, например, там имаше реално наказание, което беше наложено след това на Михаел. И тогава имаше подобен тип тълкование. Сега за смяната на компонентите след подобен тежък инцидент, като този с Шарл Люклер в Майами, нещата изглеждат наистина във всяка една конкретна ситуация разглеждани по различен начин. Но връщайки се така на общия дух на правилата, в него е заложено, че това не се прави умишлено, още повече, че Шарл в крайна сметка нищо не печелеше, нито пък Сайнц, да речем, да спечели от това, което стана. Големия губеж беше Макс, но в крайна сметка той пак спечели състезанието. Така че полемика, има разговор в тази посока, но не мисля, че нещо ще се промени. И в това отношение Цветомир Иванов е прав, че може би трябва да се помисли за така по-голяма строгост върху налаганията, затова пилотите да бъдат много внимателни, защото дори и неволно те по един или по друг начин пречат на останалите. Другата теза е, че това е част от играта, и ако ти искаш да се предпазиш от подобно събитие, просто излез по-рано. Но тогава условията на пистата не са така добри. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.